Колко често трябва да сменяш храната на кучето си? Много често хората смятат, че постоянно трябва да сменят и разнообразяват храната и диетата на кучето си. Това обаче не е необходимо, даже понякога може да бъде вредно. На първо място е важно животното да се храни с пълноценна и балансирана храна. Храната е много важен елемент от здравето на животните и хората. Ето защо, ако искаме да извлечем ползи от дадена съставка, като например риба и по-високото и съдържание на омега масни киселини, такава храна трябва да се дава по-продължително време, за да има някакъв ефект. Честата смяна на храната може да доведе до храносмилателни разстройства или дори до хранителна алергия. Ако все пак решиш да правиш промяна в диетата на своето куче, това трябва да стане постепенно и без резки промени. Трябва да дадеш време на организма на кучето да се адаптира. Също така, през това време ще можеш да прецениш дали новата храна влияе добре на кучето. Ако искаш да имаш по-здраво и щастливо куче, вземи книгата ми Наръчник за грижовни стопани на кучета. Линкът ще откриеш в профила.